когато говорим за езотериката на богомилите, говорим за това, че трябва да се изгради свобода на личността, която идва чрез изграждането и носенето на Христовата енергия или на енергията на Йешуа вътре във всеки един човек, не някой друг там да ти я диктува и да ти я приказва и да ти я мрънка на някакви си някакви неразбираеми думи, а тя да е твоя вътрешна лична същност, за която отговаряш пред Божествената реалност чрез своята съвест. И това те прави активен, това те прави деен. Защо е в крайна сметка всичкото това нещо? Заради посланието на богомилите, което е най-важното нещо на това, защо въобще говорим за тях? Помня на една лекция, един ме пита, господин професор, и тук говорите ни такива работи, какво от това, че имало богомили? И тогава се замислям, викам, да, наистина, какво от това, че имало богомили? И си говори по простия начин. Богомилският импулс е импулс на всемирното бяло братство, което е достояние на нас, българите, на нас е дадено. Защото ние сме носителите първи на този импулс, ние го носим в нашата генетична памет или в 12-те нишки на ДНК, за които стана дума, защото те са 12, а не са 2. И защото в богомилското послание съдържа един много основен момент. Смяна, категорична смяна на парадигмата, под която ние живеем, за да започне прехода към шеста раса. Да приключиме с господин Карл Маркс и с неговото битие да определя съзнанието, защото не може земното, тленното, променливото, нетрайното да дава формата на вечното и безкрайното. И трябва да се смени тази парадигма. Тоест, съзнанието да дава новата форма на битието. Това е съвършенно друг принцип. Как да стане това, казват богомилите, чрез свобода, равенство, братство, чрез любовта.